И започваме. Първият въпрос е въпросът кой? Се направи едно изследване, имаме ограничения на ресурсите и тези ресурси са три групи. Първата група ресурси, това са хората или екипа на изследването. Така че тук, когато организираме едно изследване и си задаваме въпроса кой, въпросът е въпроса за екипа. Кой ще прави това изследване? И по-специално въпроса за големината на екипа и структурата на екипа. Тоест, колко броя хора ни трябват и какви да са тези хора. С какъв професионален опит, с каква квалификация и с какво образование. Тук въпросът за екипа е важен още на етап подготвяне на поръчката. Тоест, когато вие искате да поръчате едно изследване, вие обикновено трябва да окажете от какви хора трябва да се състои този екип. И всъщност, това, което се прави, е, че от възложителя, от този, който поръчва изследването, се дефинират така наречените ключови експерти. Във всяка една такава обществена поръчка пише, че екипа трябва да се състои от 3, 5, 2, в зависимост как се е преценено, броя ключови експерти. Обикновено броя варира между 3 и 5 ключови експерти, като винаги първият ключов експерт, това е ръководител на проекта. И това е най-важната функция. Отделно от това се изискват и други ключови експерти. Да кажем, освен ръководител на проекта, може да има изискване да има специалист-социолог, може да има изискване да има специалист-статистик, може да има изискване да има специалист, да кажем, ако изследването в сферата на образованието, да има специалист-педагог, ако, примерно, да кажем, изследването в областта на здравеопазването, да има специалист по обществено здраве и така нататък. Тоест, предварително, още докато се подготвя поръчката за изследването, се дефинират тези няколко ключови експерти, като за всяка позиция, за всеки ключов експерт, изрично се указва съответно какъв професионален опит трябва да има, каква квалификация трябва да има и какво образование трябва да има. Примерно казва се, че за ръководител на проекта се изисква минимум магистърска степен в следните области. И са изброени някакви области, да кажем управление, администрация, социални науки и така нататък. Нали, казано е в какви сфери може да бъде това магистърско образование на ръководителя на проекта. Не е задължително да се иска магистърско, нали, понякога се иска и бакалавърско. Зависи от това каква е тежестта на съответната позиция. Другото, което трябва да се каже, е какъв професионален опит има този човек, т.е. какъв стаж. Обикновено се иска, за ръководител проект се иска минимум 5 години работа по специалността, а съответно за другите позиции, другите ключови експерти се иска по 3 години, минимум 3 години стаж по специалността. И разбира се, квалификацията, като квалификацията най-често се доказва с участие на проекти. Тоест, в какви проекти е участвал човека през последните 3 години или през последните 5 години. Трябва да се представят договори, трябва да се представят референции от предходните ръководители на проекти и така нататък. Така че задължително се описва. Тоест, казва се, за тази позиция ни трябва човек, който има минимум магистърска степен в тия области, има минимум 5 години стаж по специалността и през последните 5 години е участвал най-малко в 3 проекта с сходна тематика на изследването. Или не просто да участва в 3 проекта, а да участва в проекти, които са близки по тема на това, което те първа ще се прави. Сега, когато говорим за това, че още в обществената поръчка се задава изискване за ключови експерти, трябва да кажем, че изпълнителите на изследването, те са в свободата си, освен тези ключови експерти, които е минималното изискване, по-ниско от това не може. Ако възложителят е казал, че трябва да имат 5 ключови експерти, не може да са 4, и те трябва да са 5. Но, освен тези 5, могат да се създават позиции за така наречените неключови експерти.
Тоест, ако този, който ще изпълнява изследването, прецени, че му трябват още хора, той може да си направи позиции за неключови експерти. Това е нещо, което възложителя не се интересува. Възложителя се интересува да са покрити минималните изисквания, а нали, тези минимални изисквания, те са така измислени, че да осигурят успешното реализиране на проекта. Тоест, ако имаме изискване за по-малък брой ключови експерти, това би застрашило изпълнението на изследването, но ако са повече, нали, това само помага. Така че изпълнителя на изследването може да си създава допълнителни позиции за неключови експерти и също така може да си създава допълнителни позиции, колкото е нужно за технически сътрудници. Има методи, които изискват много хора да бъдат въвлечени. А когато са въвлечени много хора, ясно е, че не всички те ще са ключови експерти. Нали? Една част от тях просто ще вършат някаква техническа работа, така че ще има и някакъв определен брой технически сътрудници. Така че това са важните неща, които са по отношение на екипа. Първата група ресурси, това са хората и екипа, но втората група ресурси, това е времето или сроковете за изпълнение на изследването. И третата група ресурси, това са финансовите ресурси. Ако едната група ресурси е ограничена, ние може да компенсираме с по-голям обем от другите. Тоест, ако екипа ни е малък, това означава, че изследването ще продължи по-дълго време. Съответно, ако сроковете са кратки, трябва екипа да е голям, за да можем бързо да се справим. И съответно, ако финансирането е малко, нали, от тук пак екипа ще бъде малък, което пък ще удължи и сроковете. Това е важно тук, когато говорим за екип, защото обикновено другите две групи ресурси са фиксирани. Възложителя на изследването задава сроковете. Ние след малко ще говорим за срокове, но те са зададени от възложителя, не са под контрола на този, който изпълнява изследването. Също така финансирането, то е въпрос на сключване на договор. Нали? Когато един конкретен изпълнител спечели, той ще спечели с цената, която е дал и тази цена не може да се променя. Така че и сроковете са фиксирани и изпълнителя няма контрол върху тях и финансовите ресурси също са фиксирани, изпълнителя също няма контрол върху тях. Така че единственото върху което има контрол, единствената група ресурси, това е екипа. Така че ако са определени много кратки срокове, това означава, че екипа трябва да бъде по-голям. Ако съответно има обществени поръчки, които са за дребни суми, ако сумата е малка, това означава, че екипа ще бъде малък. Така че в случая, когато казваме, че освен тези ключови експерти, които се определят от възложителя, изпълнителя може да си слага колкото иска неключови експерти и колкото иска технически сътрудници, това колкото иска, всъщност е ограничено именно от това, че сроковете са фиксирани и парите са фиксирани. И съобразявайки с фиксираните срокове и фиксираните пари, изпълнителя вече определя каква да е бройката на неключовите експерти, на техническите сътрудници, така че да може това изследване да бъде реализирано успешно. Така че това е по отношение на първия въпрос, кой прави изследването или какъв е екипа, който прави това изследване. Какъв е екипа и като големина, и като структура. Тоест, колко хора трябва да бъдат този екип и какви трябва да са тези хора, които са в екипа.